Добре дошли в този свещени момент на молитва, укурен в Псалм 147, свидетелство за Божията милост и сила. Днес отваряме сърцата си за небесно здраве, възстановяване и безопасност над вашия живот, дом и близки, запечатани от скъпоценната кръв на Исус. Усещайте Божията благодат около вас. Поискате молитва в коментарите. Нека започнем. Псалм 147 ни разкрива Бог, който утешава страдащите и обновява ранените, познавайки всяка подробност от пътя ни. Сега твърдо заявяваме, че кръвта на Исус все още говори, донасяйки сила и единство. Няма място за страх или немощ, тъй като сме защитени от Неговата жертва. С доверие провъзгласяваме: кръвта на Исус ни укрепва, възражда и събира семейството ни. Нека се помолим заедно. Затворете очи, вдишайте дълбоко и предайте дух си на Бога. Небесни Отче, приближаваме се с почит, търсещи Твоята закрила. Благодарим за кръвта на Исус, която ни освобождава. Напълни това пространство със Светия Дух и освети нашите думи. Ето Псалм 147. Той лекува наранените сърца и забранява раните. Нека тази обетница бъде нашето убежище. Пази нашите домове и близки, Господи. Нека кръвта на Исус облива всеки ъгъл, разсейвайки тъмнината. Закриляй децата ни по пътищата им, възстанови здравето ни и свържи сърцата ни с любов. Унищожи плановете на врага в името на Исус. Благослови България, нашите градове и съседи. Нека Твоята светлина прогони безпокойството и донесе спокойствие. Изпрати Твоите ангели да ни пазят тази нощ. В величественото име на Исус се молим. Амин. Благодаря Ви, че се молихте с нас. Ако тази молитва докосна сърцето Ви, напишете амин в коментарите или споделете тема за следващото видео. Абонирайте се и активирайте звънеца. Нека Божият мир бъде с вас тази нощ. До скоро!